Здравейте. Аз съм Крипър, тук с мене CJ. Както CJ. Ето я у нас пърнах. Ма кажи ми къде е колът. Как се телепортира? Ето го! Взех 2 кол. Сега виждаш ли ма? Дето има кол. Аз сега ще си направя кирка. Здравейте, върнахте се след много голяма пауза. Сега CJ се къпя. И аз се къпя. Ето я тук, тя още стои тук. Махна се, бе. Ето честът ми е пълно такова. Печката е с нищо. 7 стака има вътре. Къде? Само се връща и идва. Първо ще видях песента на Джесика Петрова. Проверете профилчето на Джесика Петрова и ще разберете как изглежда. Сложете им лайк. Ако гледате това видео, ми сложете лайк. Сега ми трябва дързо да се скачвам. Вече направихме 30-50. Ето върху срещу го ще направя. Браво. Няма какво да убия. Чувствате, що ня зомбите първи ясно нямам. Един и Отгоре напълно? Да! Както казах, проверете на Джесика Петрова каналчето, за да видите CJ как изглежда. Който са 47. Аз още не съм го проверил каналчето. Мой искам. Всичко ли сме събрали? Не сме ходили за диаманти. Аз, нали, щяхме да използвам каменни неща, въпреки че те са буклук, аз няма с какво друго да правя. Аз не искам да ходя надолу. Ако ми харесва. Съм топ. Аз излизам навънка малко да ми е студен. Тото дори не е Майнкрафт вече. Тук няма зомбита. Чудите се, що няма зомбита и аз не мога да ви кажа. Щом няма зомбита, май няма души кълки. Абе, бутчета бе, кълки.